Не обръщайте внимание на косата ми, който е гледал миналия влог, знае, че в момента аз се прибрах от работа, на работа бях и в принцип баща ми има утре рожден ден. Плановете ни... Мами, иди слез долу. И плановете ни малко се пообъркаха. По принцип трябваше да направя торта от днес за утре. Но стана така, че трябва да направя торта сега за след 2-3 часа. Набързо направих по-нежно на тая торта. Сега ще сложа в хладилника да изтине и после ще я украся. Да. И после ще я украся и бързам. Виждате, постоянно съм в бързане. В постоянен тъгъдък. Се назад напред, се нещо правя, се нещо. Набързо трябва. Сега мятам тортата в хладилника и после ще ви я покажа. Вечер ще направим изненада на баща ми за рожден ден. Понеже тази година не искаше да празнува, но той все пак очаква, че нещо ще направим. Но утре ние ще го изненадаме от тая вечер. Тортата е готова, след малко ще ви я покажа. Ние сме сега дойдохме в нашите. Флорин с баща ми и с Кевин са на фитнес. Те закараха там, за да го махнат от вкъщи. Хайде! Запали го отгоре. Запали го отгоре. Еми компетен риска. Компетен риска. Изгори го отгоре. Билли. Аз още не съм роден. Спукай ги! Айде, давай сега! Аз казах, че така си трябва да правя. Не знам, не знам. Айде, духай! Айде, трибуто. Айде! Добро утро от мен. Повече с нощи не съм снимала. Дадохме торта, изненадахме го, после следнахме, ядахме. И до 12:30 някъде бяхме в нашата, прибрах се и спах Изабела и Йоана. И съм заспала и аз. Сега се събудих преди малко, поправих се. На работа съм, днес е неделя. И като се прибера от работа, може да минем за малко през майка му на Флорин. И после вече ще се приберем, ще изкъпя децата утре на училище. Тази седмица трябва да боядисваме, да видим кога. Все съм на работа, мисля, че вторник има по-малко работа. Ще видим вторник, ако не да боядисаме. Защото сряда и четвъртък съм много заета. Ще съм тук на работа, после на 60 км взех един обект. Там ще отидем, надявам се за един ден да го свършим там, за да не се налага и четвъртък да ходя и после като се прибера от там, не се знае кога ще се прибера. Трябва да направя торта за четвъртък. Четвъртък на работа пак. Тази седмица трудно ще мине, но и е 20, другата седмица, петък е 20. Аз трябва да ходя да пазарувам. Искахме да отидем до Италия или до Германия да пазаруваме за празниците. Просто не знам как ще стане. Освен от утре да започнем лека по лека да бодисваме, за да може с бодисването да свършим. Друг шанс няма да има. Че да мога в някой ден да отида да пазаря. За Коледа, за Нова година ще имам гости. И така. Сега ви оставям и ще трябва да ходя на работа. Изобщо не ми се ставаше тази сутрин към 3 часа, сигурно заспах. Ще се видим с вас вече по-късно.
Здравейте от нас! Аз се прибрах от работа. В момента съм вкъщи с Йоана. Изабела спи. Флорин отиде да закара котката на този човек, от когото я взехме, да я види. Защото може би ще я дадем на някои тези дни. Търсим нов дом за Лео, защото бойци не може да продължи така. Той и расте, скача наляво надясно, пердетата ми скъса. Поръчахме нови столове, тях ги надраска, на децата на главата им скача. Просто трябва да се кастрира, за да се успокои, но искаме да го дадем. Като се седя така, да иначе трябва да боядисваме. Мисля сега да махна пердетата пак, още един път да ги изпера. Секцията мисля да преместя тук. Ако стане, аз мерих много малко големичка и това за тук, за тая стена. Но ще пробвам пак някакси. Ще видим. Ще я преместя сега. Да видя как ще седи, ако е окей. Ще малко разместване да направя и така да боядисваме. Няма време друг път. Просто нямам почивни дни. И затова, че сега ще пробвам. Няма как. Флоринка дойде. Ще се чуди. Искам да пробвам. Сега ако му кажа него, няма да иска. Защото е късно, в момента е 6 часа вечерта. Ще пробвам. Оставам ви. Ще ви покажа после дали е станало. По-шети от вида ми, защото боядисвах, гледах да поприбера. С деца е ужасно. Изабела много мрънкаше. От 9 без 10 до 10:30, до преди малко я приспивах, не искаше да спи. Просто съм много изморена. Но стана. През това време Флорин боядиса коридора и кухнята. Мали как изглеждам, трябва да се изкъпя. И така, като махнем тая ход там, този стол ще го сложим там и мисля, че ще изглежда по-добре. Изглежда по-малка стаята, но по-уютна. Не знам, на мен ми хареса. Сложих тая маса тук, защото така ще можем да сядаме сега за Коледа, за Нова година, ако имам гости. Там, където беше, някак си не се събирахме много души, много хора, заради разположението на диваните. Така, може да дръпнем в средата, може и така. Масата е голяма, 1,80 м, но след празниците ще видя по-малка. И мисля, че ще е по-окей с по-малка маса. Остава само да си изпера килима, да го сложи него и сме готови за празниците, но и съм много изморена.
Сега ви оставям. Отивам да оправя още кухнята, той фурин започна. И така. Днес това направихме. Здравейте от мен и от Изи. Вчера не съм снимала изобщо. Както боядисахме, не съм снимала изобщо, защото изобщо не бях добре. Имах една глава боля, мигрена сигурно, както винаги при мен. Ето, Изи. И просто ми беше много нервно, не се чувствах добре. Не съм малко по-добре вече. Бях на работа. Снощи бях пак нощна смяна с Изи. Към 3-4 за спане, не знам, точно не си спомням, защото аз заспивах, като се събуждах. И сега се прибрах от работа. Преди малко яде. Сега яде малко мандарина. И ще й дам капки за желязо. 3 месеца трябва да й ги дам, за да видим после изследванията и как ще излязат. И ще отидем да пазаруваме. Мисля, че до Германия ще отидем. Няма да отида Италия. Защото няма да идвам повече време за ходене. Утре ще съм цял ден на работа, от сутринта от 8 до не знам колко часа. Ето. Ама ще се отцапаш. Ще отиваме, чао. Трябва да я оправя косата на Изабела и тръгваме. Ще ви взема с мен. И ще се видим с вас вече по-късно. Трябва да я оправя перуката. Перуката, златната перука на Изи. Много сме кадрави, чопливи. Трябва да я оправя косата. Да й сложим яки обувки. И отиваме, чао. Дай цуни на мама. Добре, дай цуни на мама. Дай цуни. Не, цуни. Дай целувка. Дай. Тя ме хвали. Така, оставам ви и... Ето, айде дай целувка. Айде. И ще се видим с вас вече по-късно. Ето и танцувам. Вау! Симона е сморена и сложиха днеска ваксина на училище. Ръката е боли. Ние дойдохме сега. Ще не пазарувам вече вкъщи. Ще ви покажа какво сме купили. Че Изабела не се спира. Сега се прибрахме. Сега ще ви покажа набързо какво съм купила. И после трябва да наготвя нещо. Искам да гледам. Вече искам да ми напишете долу под коментарите според вас колко съм платила. От месо, шницели, салами, саламища и сладко, шампани, олио за коса, солети, кафе, домати. Абсолютно всичко си напазарих за празниците. Вижте какво намерих. Дубай шоколад напитка. И е нещо с пистаци, нали? И е нещо ужасно. Не купувайте. 2,50 евро мисля, че струва. Купихме едно да пробваме, но е ужасно. Горчи. Миризмата, дори погледнете колко пишем. Пробвахме само. Не става за нищо. А тези кафета, тук са 7 евро за моята машина. Тук са по 7 евро, а там това е само 3,20 в Германия. Това е хитсел пакета, пак 3,20, 3,50 също има. Най-скъпто е 3,50.
Мисля, че капучиното мисля, че беше 3,50. Но къде? Аз купуваш 2 пакета в сравнение с тук седи. Не знам, на мен много ми отърва да го вземам от Германия. Олиото беше 1,10, 1 литър, а тук е 3 евро. 2,50, мисля, че колко беше 2,53. Сега ви оставям да наредя всичко, да сложа по местата и ще видим вече после какво да правим. Работа има достатъчно. Също така, Симона си купи едно такова. В TikTok виждаше. За накадрене на косата. Това е моята вода. Браво! Ти вече искат много вода? Много вода. На Толи. Толи? Ето малко. Сега има домашни да пише Симона и после като напише, Не! пробваме. Сега се слагате така. Какво искаш? Вода ли си? Дай се искам. Това се слага тук така и се защипва с тези фибички и после въртите косата, но това вече ще ви го покажа после, след като си свърша тук работата. И трябва да наготвя нещо за утре, защото утре ще съм цял ден на работа от сутринта от 8 и не знам кога ще се прибера. Това, че ви оставям да побързо да прибера от тук. Здравейте от мен! Аз съм на работа. Както виждате, чисти стъкла. Днес не съм на моето място, но по-далече съм. И като се прибера, трябва да направя торта. Давам тялото си нощем, а кръвта студена е. И кога... Здравейте от мен! Преди малко се прибрах. Само се преоблякох. Отворих си нещо за пиене и продължаваме с торта. Не съм яла още. На обяд на работа ядах. Чантата ми не. Сма вземи ми чантата. И сега трябва да направя торта за брата на Флорин. На Симона трябва да я направим бисквитки или някакво сладко. За училище, утре ще празнуват на училище. Днес ще се гледам пак. Ама в друг Какво? село. Ама трябва да ги стиснем, видя ли? С нощ ще стана. Първо ще правя да бъдем. Окей. Добре, сега ви оставям. Ще забила къде се почекам. И после ще се видим с вас вече. Ще ви покажа тортата. Така, аз извадих торта от хладилника. Ето така изглежда. Сега ще сложа сметана. Бойте се, направих зелена сметана. И ще я пъхна още малко в хладилника, за да стегне. И така, свърших с тортата, но не можах да ви снимам, защото Изабела беше направила тук на нищо, навсякъде зранча. И до сега метах. Да ви покажа. Ето така се получи тортата. Ми е вече толкова за след работа и за наш човек. Така показах ви тортата. После ще направя бисквитки за Симона за училище. Имат утре празник, ще празнуват.
ще празнуват Коледа на училище. Празник имат. Сега ще ви покажа на Фурин. Баба му дойде вчера от Румъния и ни докарала някои неща. Сега ще ви покажа и после ще си прибера нещата за торта. Трябва да готвя. Изморена съм. И са такива пакетчета. Зеленко. Това е сладко зеленчко между другото. Сам. Сланина. Мандаринки. Шоколад. Киндер. Пушени ребърца. И това пушено месо. Сега да ги прибера в хладилника. Семки, бомбони и бомбата за децата. Сега ги слагам тези неща в хладилника. И да мисля какво да готвя през това време. Аз сега ще си източа тестото. Купих готово тесто, защото нямах време кога да го направя. Късно стана. В момента 8 часа. Сложих да наготвя малко дробчета. Ще пържа с месо и пържени картофи. А на децата ще направя нудели искаха с пармезан. Ще ги нарежа с фигурки. Ето ги на Симона бисквитките. Ще ги оставя тук да изтинат и ще видя да ги сложа в кутия. В момента е 11 часа, откакто съм се прибрала, не съм сядала. Сега ще поприбера тук и ще седна. Добро утро от нас! Ние се събудихме с Изи. След малко аз ще ходя на работа. А тя ще отиде да вземе Йоана. Стати. Дето ни на мама. Тук съм, тук. Дето ни, тук съм. Айде дай. Дето ни. Едва се събудих тази сутрин, баща ми ме звънна, той ме събуди. Много съм се изморила вчера, значи. Имам проблем с спането, аз не се наспивам. Не се наспивам и това много ме пречи. Не се наспивам и това много ме пречи. Ще видя някой ден, когато имам по-малко работа, да пратя децата в нашите и да легна да спа 24 часа. Нищо няма да правя. И
Това гърло, дет ме дразни от 2 седмици, вече не ми минава. Изи! Сега трябва да отида на работа, след работа до магазина трябва да отида. Липсват ми някои неща за тортата за днес. Днеска трябва да направя торта, но първо ще отидем до майка му и баща му на Флорин. Брат му има рожден ден. Вече като се прибера оттам, сигурно пак късно ще стане. Към 5 ще отидем там. Към 8 ще видя да се прибера, за да направя другата торта. И утре имам друга торта. Една след друга станаха този месец. Поръчките. Годината е на свършване. Умората си проличава. Но няма как. Когато искате да направите нещо, да се реализирате, трябва да се работи. Ако ще седнем и чакаме на готово, нищо няма да стане. За едно по-добро бъдеще на децата ми и за моето даже, трябва да се работи. Да. Оставям ви да се приготвя и заминавам. Здравейте от нас! Аз се прибрах от работа, приготвих децата, взех си тортата и сега отиваме на рождения ден на брат му. Но майка му беше поръчала за децата пица. Чакаме сега Флорин да я вземе и ще отидем в тях. Ама здравейте от мен! Ние се прибрахме от рождения ден. И сега аз приготвям още една торта имам за утре. И утре трябва да направя последната торта за този месец, защото този месец не се събарвам. Просто съм много заета и нямам време вече за торти този месец. Трябва да си поправя вкъщи някои неща. Сега ден съм на работа, през ден съм на работа, след обяд, като се прибера, правя торти за децата, време нямам. И реших, че тая торта ще е последна за този месец, защото идват и празниците. И вече с тортите ще продължим другия месец, от януари. И съм изморена. Имам нужда от сън. Не мога да спа. Малко да ви се оплача. Сега се приготвям крема. И после ще ви покажа вече тортата. Маскарпоне с крем от лешници ще ви пълнижа. Сега го приготвям и после вече ще ви покажа тортата. Добро утро от мен. Аз съм на работа. Вижте, имаме сняг. Като се прибера, ще обработя влога и ще го кача.